Извинете, че не съм правил толкова много време клип. Сега ще направим след често опенинга, мисля, че четвърти епизод на Clash Royale или пети. Така, днеска, нали, отивам на училище. Отивам на училище и отварям Free Chest. И познаете какво ми се пада? Спарки! Този дек за спарката е много добър. Повярвайте ми, ако имате спарки. Така, нещо говоря малко за апдейтите. Така, нека да започнем. Така, тук ще има нови карти. Виж, тук ще има една Legendary. Тук ще има някаква Rare Epic, не знам каква ще. Така, вижте екзекютора. Колко е променен аре? Вижте картинката му. Тук ще има още една Legendary. Тук Хохмалата на не знам каква ще е. И Legendary Arena. Много яко. Challenger 1, Challenger 2, Challenger 3. Master 1, Master 2, Master 3. Champion, Grand Champion и Champion. Така, вижте още един апдейт. Вижте, мисля, че иначе от тази Legendary. Ако направите 12 победи, взимате това. Аз мисля да се включа, но още не съм много сигурен, защото не знам дали ще такова. Друго. Вижте как е вече. Много яко. И така, днеска ще направя няколко битки и свършим с този епизод. 2 битки сигурно. Надявам се да е забавно, което правя и наслаждайте се на битката. Така, сега да пуснем Принц и Wizard. То си пак от става маняк. Ще пуснем Wizard. Така, сега ще му пуснем едно принцче. Така, пускаме принц, пускаме Fire Spirit, ако ми пусне нищо. Ама аз пак имам Wizard, ама те да подсигури. За това. Така, пускаме едно личко. Така. Пускаме, опа. Той пък да локлима. Така, имам една тактика, като почне двойния еликсир, като такова една минута, тогава почвам да пускам спарки, да го изненадам малко. Голям, аз тук му пускам. Карай. Пускам му спарки, пускам му. Опа, тук му вземе колата, сигурен. Той си изхаби еликсира. Добре. Още. Дай му. Браво е. Браво, ама тук ако закъсахме. Към това ли ще стреля? Не. Дай поне да разбаваш спиритите. Не, тук. Що го пусна там? Така се получи много лош хора. Надер Wizard. То ще му взема да еликсираме. Хора. Откъде то е еликсир? То пак баба. Баба, ще станеш на една баба и сега. В 7 арена пак. Карайте. Ще види. Има ли онлайн? Да, има. Така. Мисля да направя още една батъл, да. И слушаме с този клип. Така. Това път спарки тук ще го пусна на двойния еликсир. Опа, ще да пусна спарки без исках. Мали. Право ще да тук чу. Не, маняк, ти са базика. Ще не е мръза, като ми букнат принца или нещо. Карайте. Така. Сега се пусна тия двете. Защо? Това за купна скелетчето. Пускам един фарбъл. Не. Ами ще удари 2 пъти сигурно. Точно 2 пъти, да. Може да направи душ. Това е проблема. Така.
Сега ще му пуснем елит барберани. Извинете за вибрацията, но... Ти базикаш ли са? Не, той е тук тренира. Пускам се един барберани. Защото той няма елексир. Сега ще виж щастия баба. Опа. Цензура. Давай. Още един път. Браво. Взехме там, свалихме малко. Добре. Сега пускаме Wizard и това. Не. Сега след малко му пускаме спаркето. Така пускаме спаркето. Фар Спирит. Бибито. Какво е? Аз не го целих ли? Той... в хората игри са провал обаче. Гледай. Айде бързо. Давай, не там бе. Та игра ще е загубен. Давай. Обичу го, давайте. Хора, направо се досъм тука. Карайте, хай. Така, свършим с този епизод. Надявам се клипа да ви харесал. И чао от мен, аз бях Петър и